Здравейте, аз съм Дими и съм много да ви призова да се включите в играта на Republic of Gamers Make a Promise и да споделите своите обещания пред света, като попълните формата за участие, която се намира на страницата на играта www.makeapromise.online. Първите 100 човека, които го направят, ще получат ето такава тениска със своето обещание принтирано върху нея, за да им напомня всеки един ден това, което са обещали пред света. А накрая на играта един късметлия ще получи голямата награда, чисто нов геймърски лаптоп ROG Zephyrus G14. Бъдете креативни и оригинални, защото колкото по-автентично е вашето обещание, толкова по-голяма е шанс да ви да спечелите накрая голямата награда. Ако пък все пак имате нужда от креативно вдъхновение, винаги може да видите галерията на страницата на играта и да видите какви други обещания са дали останалите участници. Бъдете креативни, а пълните правила за участие може да намерите, разбира се, онлайн. Аз ви пожелавам успех!